Следващата тема, която бих искала да разгледам, е за приемането на себе си, на сенчестите ни страни, на другите. Понякога в живота си се сблъскваме с събития, които бихме искали да отхвърлим или да не бъдат точно такива, каквито са. Например, семейството, в което сме родени, държавата, в която живеем, ситуацията на работното място и така нататък. Бихме искали да избягаме и да се събудим в една друга реалност с различни декори, но уви това не се случва. Какъв е прекия път към промяната? Приемането на себе си и на другите с положителните и отрицателните им черти. Вместо да възприемаме себе си за жертва, е по-добре да насочим ресурсите и енергията си към настоящия момент и да се запитаме от позицията, в която се намирам, какви действия следва да предприема и каква версия на себе си да интегрирам, за да постигна резултатите, към които се стремя. Да оправдаваш себе си с външните обстоятелства е лесно, но да бъдеш отговорен и да се превърнеш в творец на собствената си реалност е значимо.